Който макар че на хиляди километри от нас, той е част от нас. Това е Бетина едно. Браво! Номинирали я в категорията Радента на формния дух. Резултатът ще изпратим на майка й, най-вероятно, или на нея тя, като си дойде в България, за да й бъде предадена. Нещо, което искам да помоля всички ви, защото определено има хора, които сме ги номинирали по една или друга причина за някаква категория, но те по някаква причина не са успели да дойдат. Нини играе ролята на Корея, Корея има ангажимента да бъде предадена. В категорията Пазител на възрожденския дух тази година сме номинирали МГХ Милена. Къде е? МГХ Милена. Предполагам всички да не сещате защо и не е необходимо. Тази къща стара в Еленския Балкан, която се стои запазена това както е. Ами слушайте, аз за това и микрофон съм имала друг път. Аз лично не съм последила във форума, но е било много интересно за наблюдение. Имало е невероятна игра на борса. Това е една на днешното събитие. Предлагам да продължим нататък. След това всички ще имаме. Ще видим. Вършик, имаме едно безумно надаване на борсата за мушката, в която е имало включване посред нощите, само и само за да се закупят така желаните сортове. И в този случай е номиниран на Кинс в категория най-атрактивен играч на мушкатената борса. Борсата беше Последък получиха едни малки пакетчета, малки и големи, всъщност не знам точно. Надлежни покални, надписани красиви нещица от едно момиче, което е в Труса. За съжаление, то не е тук. Доколкото знам, аз не съм участвала в нейни поръчки, но тя всички поръчки опакова по този начин. Надписани с много любов. Това е къщичка в категория Организатор на годината. Тази година имаме и един новодомник. Миналата година това беше Давид
Цветанова с новата къща, с новата градина. А тази година, в тази категория, ми номинирали Пепеляшка 71, защото тя е вече с завършена нова къща и гради градината около нея. Имаме една нова категория – градински проект на година. Може даже да изпечатна грешка. Да, даже видях с тия очи. Това е едно ново момиче, което изгражда градината с различни проекти. Прави проекти с различни такива програми, пардон, съзнявам се дизайнерски. Споделя с нас, вие давате идеи. Това е Рени Мост. Тя дали дойде? Или още я няма? И нея ли я няма още? А дали ще дойде? Бяхме казали, че ще дойде. На нея присъждаме грамота в категорията форма на енциклопедия. Тя заедно с Жули Бос. Заедно с Ботън, двамата се надпреварват кой по-бързо, по-точно ще отговори на всевъзможните наши питания. А това какво е, не мога да го позная. Купих си нещо, харесах си нещо, някой ще ми помогне. Така не присъстват, за съжаление. Има една градина във форма, за която само знаем по принцип, че съществува, но какво точно е, не знаем. И сме я номинирали в категорията Тайната градина, защото от нея не сме видяли нито една снимка. По желание, това ще й бъде предадено, на номинираната подарява един ключ, с който да отключи тази градина, най-сетне за форма и да започне да показва снимки от нея. Това е Мариана от Самоков. Това е история на един многострадален резник от обичана и чакана от няколко роза. Имаме двама играчи в тази история. Номинирали сме Пепина, но Калико може да разкаже историята на резника. Откъде е тръгнала, кой на кого ряза, изпраща, съди, връща обратно, пак съди, пак се върна обратно и докъде стигна историята, Ани може да каже. Лава роза, човекът види лава роза и получава, нали? И много я искаше Пепинка, рязаха 3-4 резника и един е станал страхотен. Това голяма роза, тя се похвали цъфтяла. Междувременно аз искам друга роза, една розова, в която тя ми е заредила резник. И казва, аз ще я пратя на есен. И ми я праща. И аз я засаждам на място за розова роза. И цъфва Балканис. Пепина казва, при мен е това резник. И аз викам, мой да се втелила. Ами ми какво ще правим сега? Викаме, пак ще ги сменяме. Пак ще ги сменяме и още не съм я правила. Сега не съм. Ще я върна. Резника е много тъжен, трябва да ви кажа. Аз го гледам просто. Е много тъжен, защото не може да се намери толкова и 4 години. Обаче се надявам в тая година и тя ще ми върне моя. Аз да направим какво беше. Това е стъпна. И съпруг на годината. Категория ММ на годината. Познайте какво се случи. Един съпруг в името на розите, забележете, изкорени лозите, за да направят арки с рози. Виждам, че номинираната Ж на това ММ се сети коя е. Коя да е раза. Надяваме се. За последно от мен на този етап, казах, искам да кажа на тези, които не са разбрали. Тук сред нас днеска си имаме един почетен гост. Казва се Васко Зографов. Ако обичаш.
Всички пролета се наблюдавахте на снимките от неговата прекрасна градина. Думите са малко, за да се опише там. Наистина трябва да се видят нещата, за да се добие реална представа за какво става въпрос. Площта не е голяма, но е нещо приказно. Пожелавам ви да го видите. Връчвам го това като почетен гост на форума, с пожелание да стане негов редовен член. За момента предавам щафетата на Галенка. Заповядайте. На здраве на всички, нека за секунда да си поемем дъх и ще продължим. И много се радвам, че съм тук при вас. И много се притеснявам. Надявам се, че ще ме приемете в вашето цветарско общество. Аз ще вземам наградите. Най-уникалното в нашия форум, едно от най-уникалните неща, това е, че умяхме да се събираме, да сме заедно, на живо. Това изключително много ни сплотява и прави нивото ни на общуване съвсем различно. Това ни прави общество. Искам да честитя днешния празник на всички. Много топлина, много светлина в домовете ни, в сърцата ни и в нашето огромно форумно семейство. Затова първата награда ще бъде за градинарско парти на годината, защото тези партита правят това, което е най-скъпо на нас. Да се видим, да поградинарстваме и да се заредим с усмивки. Градинарско парти на годината тази година е партито на Ноел в навечерието на пролетта. Не мисля, че тя беше градинарско парти на годината. Повечето се събрахме, за да получим разсадите от Миша. Но въпреки всичко, благодаря на всички, които намериха време да дойдат в градината. Аз лично и се чувствам много щастлива. Сега две думи за новите неща, които смятам да направя тази година. Ще ми се всичко това, което до този момент съм постигнала, да може повече да се популяризира по някакъв начин. С Бело имаме няколко идеи. Да може деца да идват в градината под някаква форма. С лето имаме идеи да имаме партии за възрастни хора на чай или сладкиши. Така че ще бъда благодарна за вашата подкрепа и най-вече помощта ви в организацията на тези неща. Партии. Размерите по-късно ще ги напишеш във форума. Такива са, че да съберат целият форум в твоята градина. Серго със сигурност трябва да направи вече маса. Това ще бъде пантълката, с която тя ще си завършва покривките заради лютия боровски вятър. След наградите ще напише всеки своето пожелание към Ноел и своя ник, за да има тя един такъв общ спомен от всички нас. Тематично за нашия форум е изказвания, за които се превръщат в фраза на форума и докосват сърцата и настроението на всички. А специалната награда за фраза на форума тази година ще е на Саша. Заповядайте. Саша. Какво каза на шофьора на такси? Казах ли ви да къде пътуваме или вие сам се досетихте, защото компанията беше много шумна. Заповядат, ако обичат, Нини, Владислава, Десислава, Радива, заедно с придружителя си. Придружителя.
награди за нашите градини. Коя с какво е неповторима? Нини, ти си първата, наградата е емблематичност. Нини с нейните кръгове, демонстрация, да ги очертаваш още по-добре, която толкова срамуваше за нейните кръгове и как че не ги харесва, но влизат нови съфорумци и как че искат да имат кръговете на Нини. Не искат да има такава градина. Това е емблематична градина. Аз продължавам да не ги харесвам. Кръгове са няма да ги разваля. Следващата награда е колекционерия. Това е награда за градини, за колекционерските ни градини, които са една пълна енциклопедия и впечатляват всички нас. Тази година ще бъде за Влади. Направено нещо съборка и с много желание да качваш повече снимки. Ръчната изработка включва, разбира се, и риси. Ще обявя, но след това Десислава ще получи от Сергиево. Това е награда за едногодишните цветя, които някак си остават винаги в сянката на розите. Наградите се казват цветопади. Заради цветните водопади, с които ни даряват през цялото лято и за това, че след това изчезват за зимата. Следващата награда е за градина. Това е също една емблематична градина по отношение на стръмнините. Мисля, тя много не по моето сърце, тъй като имам подобна градина. Мисля да направим една тема, ако нямаш нищо против, за стръмните градини. И за това наградата е форма на надолнище. Ради, заповядай. Това е едно от нещата, които Бетина ни изпрати и всъщност представлява един сериозен копач, защото тия на нагорнища и на надолнища, без да има сериозно копаене, не става. Трудно ли е да си дете на маниака ни в градина? За працички хубаво, въпрос не помагане на мама. Бъдете живи и здрави. Моля, да, присъства ли? Да, успя ли да дойде? Калико, ако обича. Калико. Елмаз, Лера, Грини няма Либра, Лигоза също няма и Василева. Заповядайте, ако обичате. Започваме с наградите за розите. Моля ли се към Първата специална награда е за Калико. Наградата се казва Кралят на розите. Мисля, че това е достатъчно. Сега официално е повече. Кралят на розите. Така, Кралят на розите, всички знаете кой е. Ако някой няма дарби, на секундата да се поправи, защото вижте каква е сериозна Калико тук. И понеже е крал, няма как да не го коронясаме. Значи Калико да включваме таки, това завождаш до дарбито. И съответно това отгоре. Всички снимки от сега нататък ще бъдат с тези царствени аксесуари.
Благодаря. Аз съм изумена. Благодаря, естествено, обаче толкова рози има в този форум, които са невероятни, запаметяващи. Истината е, че Дарби един сега и моя най-добър. Между другото, аз си купих нов Дарби, сега на есен ще дойде. И ще имам още един Дарби в другата част на градината. Това ще го сложа там, ще го дадем много хубаво място. Трудната съм, трябва да ви кажа, че тази награда трябваше да я дам. Защото тя е майката на всички розари в целия форум, знаете по всичките. За съжаление, ние не знаем всички как стоят нещата. Това не от мен е читала пак майка. Аз ви благодаря и който няма Дарби. От сега казвам. Ама значи много сериозно. Другия път идвам с списък и отмятам. И ако някой няма Дарби, аз ще съдя 3 години. С цитат от на една наша форумка, публикуван в пресата, една българска роза пристигна от Франция, така през смъртта и любовта, от отчаянието към надеждата, в страната на розите вече има сорт кръстен на млада българка. Следващата награда е за новите попаднали в мрежата на розоманията. Лудо за розяване, Елмаз и Лера. Точни цифри за дупките, които изкопахте тази есен. Точната цифра е 80. 40 са 56. Но още не са всичките изкопани. А сега ще помолим да отворите подаръка, за да го видят всички. Това е една помощ от форума, тъй като трудно се справяте с дупките, решихме да ви помогнем. И имате нашата подкрепа. Награда, която е съвършени розови херасти, защото тази съвършена редица ти я показваш и казваш, пишеш, не правете като мен, а ние викаме, ние искаме такова, трябва да правим като нея. Другите призьори са грини, защото Херитаж надали някъде другаде е в такава форма, както при нея. Ленуза и Василева. Ще ме бъде дивчето Калико и Либра. Имам доста да бягам, докато ги стигна. С старая. Калико няма Дарби. За другия път обещавам. Добре, че не чу. Значи, в момента, който имаш Дарби, ще настигнеш и на минаваш друго. Мен отличава от всички останали, това е нашето чувство за самоирония. Имаме специални няколко награди в тази тема. Много моля Того, Бел, Ботани Пипина ги няма и Роуз да заповядат. Бел, Того, Роуз. Вие направихте едни от най-веселите теми. Мисля, че точно за Орли ще си говорим. За един слон, който прилича... На какво приличаше? Слона прилича на игуана. На игуана. И за... Ти си по-нататък. Роуз е в специалната награда Форумен Българец, която постоянно ни размива с всякакви изпълнени случки в нейния живот.
за премия отива при Бел. Знаете слънчето, Бел. И понеже се заканихме, че там ще правим Джурасик, не може и главната на Тобо отива при Бел. Бел страхотно е. Когато ти идваме на парти, да знаеш предварително да я слагаш до езерото. Много съм крогана. Трогната си просто. Примерно Джурасик. Така, остава последно Сенди. Знаете, че Сенди, за наше съжаление, развали прекрасната си палма от бутилки. И заради това решихме на нейния съпруг да изпратиме една бутилка с мотивация. Може пък козел да направи. Роз, Багарет. Продължавай същия тук. Тук са написани аналите на Роуз. Тъй като са безкрайни, имат дребен шрифт, не се чете, но тук нататък тя ще превежда за форма. И благодаря. За съжаление, в следващата ни номинация лауреатите не присъстват. Един е болен, а другия е надалече. Тя се казва Злато без пари. Може ли да познаете какво е най-ценното нещо за един година? Кое е нашето злато без пари? Да, турта. То не беше птича, то не беше конска. Лъската торта. Лъската торта ще бъде наградена. Приза отива при Пепина. Знаете, че тя събира съвестно лъвски лъга. И затова може да се закачи този прайд някъде около Дарвито, защото сигурно ще почне да реве Дарвито направо. Иска ли къде? Ескалибура, знаете, по който той си търси купчинката, захвърлена в средата на полето, да си я заведе някъде. Следващата награда е за нашите неуморни, денонощни градинарски странски. Ние не можем да спим, ние сме в градината и ден и нощ. Специална награда ловец на среднощен ловец на градината. Надин, заповядай. Надин събираше огромни тук сред нощ с фенерчета. Сега ще бъде доста модернизирана, отвори наградата, ако обичаш. Продължаваш да събираш. Доколко че се продължава действието? Половина, един. Матрея. Мисля, че е много.